Честито на всички автомобилни фенове, бензина и дизела оцеляват. Исторически обрат тези дни в Брюксел се случи. Голямата новина е, че Европейската комисия се готви да отмени пълната забрана за автомобили с двигатели с вътрешно горене след 2035 година. Вместо 100% да ги забрани, ще има 90% намаление на въглеродните емисии без пълна забрана дори след 2040 година. Какво означава това реално? Че бензина и дизела остават в този си вид, какъвто ги познаваме. Хибридите и новите технологии остават, разбира се. Автомобилната индустрия оцелява такава, каквато я познаваме от десетки години. И не само това. Хубавото е, че и хиляди работни места се запазват. Всички двигатели, които се произвеждат днес, могат да продължат да се произвеждат и продават след време. Италия, Полша също натискат за тази промяна, не само Германия. Курсът остава климатичен, но вече и технологично неутрален. Коя технология предпочитате вие? Двигателите с вътрешно горене или новите електрически и хибридни технологии? Споделете ни в коментар, наистина ще е интересно да разберем. Не забравяйте да ни последвате за още новини от автомото света.